Знаете ли кои са хората, които вече близо 100 години управляват държавата ни задкулисно? Не става дума за политиците, те са само марионетки. Тук говорим за истинските кукловоди, за онези, които дърпат конците и до ден днешен контролират олигарси, бизнесмени, политически лидери. Това са хората, които са се впили в управлението на страната като отровни пипала и не пускат властта, независимо от изборните резултати. Това е зловещата истина, която малцина осъзнават. Държавна сигурност. Унищожителите на цяла нация. Част първа. Групата за задържане се установи на разклона. Минаваме на подслушване. Тази организация е създадена, за да смаже свободата, да погребе демокрацията и да държи България в подчинение. Държавна сигурност, или ДС, е основната разузнавателна и контраразузнавателна служба в България по време на комунистическия режим. Тя е създадена след 9-септемврийския преврат през 1944 година с една единствена цел – да служи на диктатурата на Българската комунистическа партия, БКП, и да смаже всяка съпротива срещу режима. Бъбревият председател на СБРК е белязан за ликвидиране от Държавна сигурност. Строго секретно от особена важност. Екземпляр единствен. Предложение относно ликвидирането на беглеца Борис Арсов, председател новосъздадената емигрантска организация Съюз на българските революционни комитети, да се ликвидира беглеца Борис Арсов от агент Маринов, който е спечелил доверието ни. От самото си начало ДС се проявява като машина за преследване на политически опоненти, противници на режима и врагове на народа. Масовите репресии, арестите и разстрелите на опоненти на новата власт са били част от обичайния репертуар. Попадайки в ръцете на комунистическата върхушка, ДС се изражда в инструмент на страха и подчинението. Тяхната безмилостна бруталност оставя кървави следи в историята и превръща България в затвор за свободната мисъл. На място, където се събират лица с враждебни намерени действия, се организира оперативен капан. Той се използва за разкриването на враждебно настроени лица или групички. Оперативният капан може да се организира само със специално разрешение. ДС се утвърждава като ключова структура за контрол в страната. Те действат като огромна мрежа, която шпионира, потиска и унищожава всяка форма на опозиция, дисиденти, интелектуалци, критици на властта. Под строг контрол са всички медии, а свободата на словото е удавена в страх и доноси. 1989 година. Крахът на комунизма и измамата за разпускане. След падането на комунизма, ДС е официално разпусната, или поне така се твърди. Истината е съвсем друга. ДС се трансформира, агентите й се впиват като паразити в новите структури на властта и започват да управляват оценките. Те стават сивите кардинали на прехода, контролиращи политици, партии, медии и бизнес. Методи на ДС – репресии, контрол и манипулации. ДС разполага с огромна мрежа от агенти и доносници. Те използват шпионаж, контрол над медиите, манипулиране на информацията, арести, разпити, насилие и психологически натиск, за да задушат всяка форма на съпротива. Всяка дума, всеки поглед и действие са били следени, а всеки опит за свободно мислене е бил смазан безпощадно. Тези методи са изградили системата, в която живеем и до днес, корумпирана, зависима и разяждана от ДС агентите, които все още дърпат конците. ДС днес – отровните пипала, които задушават България. Изключително притеснително е, че хората от ДС продължават да имат почти абсолютен контрол над държавата ни и днес. Те са причината да сме една от най-корумпираните и бедни държави в Европа. Впили са се навсякъде, в партии, банки, финансови институции и медии. Тези мрачни фигури продължават да ограбват нашето бъдеще, да изсмукват държавните ресурси и да потискат свободата на народа. Ето ги лицата на ДС, които държат България в окаяното й състояние. Ахмед Доган, агент Сава, лицето на фалшивия етнически баланс. Един от основателите на ДПС, представен като спасител на българските турци, но в действителност милиардер,
чието избиратели са сред най-бедните в страната. Доган използва мита за себе си, за да държи в подчинение не само електората, но и цялата държава. Христо Иванов – маската на демокрацията, съосновател на Демократична България, но с семейни корени дълбоко в ДС. Дядо му Недялко Бойкикев, агент Читалов, и майка му Мара Бойкикиева, за която е известно, че е покровителка на Ахмед Доган, са били част от структурата на ДС. Иванов е просто новото лице на старите господари, които продължават да държат страната в хватката си. Бойко Рашков, министърът на подземните канали, бивш министър на вътрешните работи, работил в петото управление на ДС за борба с екстремизма. Интересен факт е, че един от главните организатори на контрабандните канали, които покровителстват Бойко Рашков и Асен Василев, Марин Димитров, също се оказа агент на Държавна сигурност, който в последствие е назначен и за неин щатен служител. Днес той е официален собственик на 19 имота и е покровител на контрабандните канали в България. Отново ДС се вплита в мръсните схеми за влияние и грабеж. Васил Терзиев, новото лице на старите кукловоди, кмет на София и основател на Телерик, която продава на Прогрес Софтуер за $262 милиона. Терзиев носи в себе си наследството на ДС. Дядо му Георги Терзиев и баща му също са били част от тази мрачна структура. Днес той финансира "Продължаваме промяната" и организира медийна пропаганда срещу политическите опоненти. Румен Гайтански, вълкът на българската мафия. Бизнесмен, забогатял благодарение на връзките си с ДС, в момента е зад решетките за кражба на 150 милиона лева от Българската банка за развитие. Кредит, осигурен от Доган в замяна на 30 милиона в личната му сметка. Рамадан Аталай, агент Вергил, контролът над малцинствата. Дългогодишен агент на ДС, използван да шпионира и контролира българските мюсюлмани. Чрез позицията си като председател на енергийната комисия урежда сделки, които облагодетелстват него и семейството му. През това време синът му Ревин Аталай сключва договори за десетки милиони с АЕЦ Козлодуй. Румен Радев, отрочето на ДС. Благодарение на мрежата от ДС агенти, Радев получава втори мандат като президент. Обкръжението му е пълно с бивши сътрудници на ДС, включително Александър Маринов, който е бивш депутат от БСП и председател на Софийската организация на соцпартията по време на злополучното й управление с кабинета Виденов, е и сътрудник на тоталитарните комунистически служби. Друго име, което изплува покрай държавния глава, е това на Димитър Икономов, поредният сътрудник на Държавна сигурност, който президентът Румен Радев назначава на ръководен пост в своето обкръжение. Снежана Тодорова Федотова, агент Виолета, пазителката на медиите. Председателят на Съюза на българските журналисти, работила в шесто, което се е занимавало с контрола над интелигенцията и медиите. Днес Федотова се къса да хвали руския президент Владимир Путин, както и да адвокатства за президента Румен Радев във всяка телевизия или медия, до която се докопа. Тези са част от лицата, които ни държат в мрака, които превърнаха България в най-корумпираната държава в Европа. Докато те продължават да дърпат конците от сенките, нашата демокрация ще бъде на колене. Нека повече не се поддаваме на техните игри. Тяхната власт се тресе и краят им наближава. Няма да позволим бъдещето на България да бъде разпиляно от шепа продажни агенти. Нека светлината на истината изгаря техните лъжи. Нека гласът ни отеква в цялата страна, вън ДС от България.